Empty bottles all on my table. My niggas with me, we sipping up. I got bad chicks and they able. These fools ain't how to cool as us, and this stallion's all on my. Oi, Andres. Tati, se sobe. Sutirme de kebab. Добре. Ай, чога. О! Айде, тръгвай. Айде, само отида на госпожата и се връщам. Кой това е? Аз го знам това, бе. Чакай, бе, то не ми ли беше съученик, бе. Мале. По 2 човека на седмица, по 4 човека, по 3. Мале. То нали го даваха по новините, бе? Нали го даваха, че верно той, нали го беха отвлекли? Извънземни. Мале хора, мале. Сега хората трябва да се пазят много, мале, колко човека убил. Това са цели 4 години. Това трябва да го взема да го намерим. Къде живеем? Ще разберем. Мале, тия къде отидоха, бе? И Боби къде отиде? Боби? Остан тук, мале, толкова ги отвлекал. Боби, ти ли си? Момче, чакай. Мале. Ти ще дойдеш. Кой е? Аз съм приятел. Адриан. Адриан, ти ли си? Да. От Асфалт? Да. Да, видях ти... Нищо, бе, да заяви. Скажи, видях едно лично от тебе, нещо. Закачено. Стана си голям убиец. Епа, какъв е живот? И ще се срещам. Аре. Това в нас са 30 минути. Добре. Хай. Пак звъни то, бе. Отвори ми. Ай, ще спим с нас. А, добре, ще спим. А, айде да отивам в магазина нещо. И какво ще правим? Не знам, ти какво се... Мишки имаш. Мишки, бе. Ти откачвам ли се? Ай, дали къде се... Мишки, бе. Дали мишки, бе. И защо си ме... Мишки, ти бъд ли си, бе? Мишки имаш. Ти бъд ли си, бе? Сериозно имаш. Ти бъд ли си, бе? Как мишки е, ти бъд ли си, бе? Абе, каза. Имам мишки, бе.
снимам, брат. О, ай спива. Добре. Долбата, какво правиш? Между другото, е паме. Ага. Е паме. Бям! Тя е твой чегички уче. Шефе. Ах, шефе. Шефе.